Петров, състезател от Стара Загора. Клуб Ранчев, отново представител на този клуб, също като Веселин Иванов Лудия. Шампион по карате Кьокушин. Има 3 победи и 3 загуби в ММА. От една година се готви много сериозно и на земя. В синята гол ще се изправи Христо Гогов. Веселин Иванов, който преди малко спечели много спорван матч, ще бъде в ъгъла на Станимир Петров. Христо Гогов, 27 годишен боец от Кърджали. Той тренира в София при Любомир Геджев. Човекът, който ще вриме в основния ни матч, дербито на България. Любомир Геджев срещу Росен Петров, но това е по-късничко. А сега на ринга Христо Гогов ще покаже какво е научил от бразилското джиу-джитсу на Любомир Геджев. Христо в ъгъла на Христо Гогов. От клуб Рио Пейне Христо Гогов. Тази среща ще се проведе по правилата на ММА 2 рунда по 5 минути. Категория до 84 кг. В червения ъгъл на ринга с лично тегло от 84 кг. Шампиона по карате Кьокушин. Опитният боец от клуб Ранчев ММА с рекорд в ММА 3 победи и 3 загуби. Моля, приветствайте Станимир Петров! Неговият опонент в синият ъгъл е 82 кг специалист по бразилско джиу-джитсу, роденият град Кърджали, представител на клуб Рио Пейн от град София. Моля, приветствайте Христо Гогов! Рефер на този двубой е Емо Тонев. Категория до 84 кг. Станимир Петров в червения ъгъл с по-късите шорти. Христо Гогов с по-дългите в синия ъгъл. Емил Тонев продължава да инструктира двамата бойци. Всичко е наред вече. Приключи инструктажа, а след секунди ще удари и гонга за началото на първия рунд. 9-ти матч от гала вечерта в Кърджали. Начало на този двубой. Тръгва с ляв десен Станимир Петров. Христо Гогов приема боя в стойка. Добро дясно коше вкара Гогов. Ще търси ли тейкдаун? Направи захвата Христо Гогов. Сега може би ще опита и хвърляне. Направи го. Успешен тейкдаун на Христо Гогов, но пък Станимир Петров хвана главата му. Успя да се изплъзне. Христо Гогов ще се опита да работи. Добре държи Станимир Петров кръка на Христо Гогов и не му позволява да маневрира. Хваната и дясната ръка на Христо Гогов. От ъгъла на Станимир Петров го съветват да се опита да се изправи. Добре се защитава Станимир Петров. Прилетнал плътно до Христо Гогов. Отново ограничава неговите действия. Страшно много се движи Христо Гогов. Опитва се да подобри ситуацията си. Лошо е хванат с неговия десен крак. Станимир Петров няма никакво намерение да го пуска. Добра работа на Христо Гогов. Но пък въжетата може би ще попречат. Работи сега с лявата ръка Христо Гогов. Не може обаче да замахне много добре. Проблемни са въжетата тук. Нищо чудно след малко да бъдат преместени в центъра на ринга или да бъдат изправени. Христо Гогов вече 10 на 15 секунди не прави почти нищо. Ще бъдат пренесени в центъра двамата бойци. Ситуацията от въжетата ще бъде повторена. Държи здраво Станимир Петров. Главата на Христо Гогов. От тази ситуация ще е много трудно на Гогов да направи нещо. Отлична защита на Станимир Петров. Успя обаче да се изплъзне кръка Христо Гогов. Добра позиция на Христо Гогов. Какво ще направи от нея? Има много варианти. Нанася леви крушета Христо Гогов. Продължава също с лявата ръка да работи Христо Гогов. Станимир Петров отлично е хванал главата на Гогов. Работи отново с лявата ръка Христо Гогов. Много добра защита на Станимир Петров. Ограничава максимално атаките на Христо Гогов. От тази не толкова лека позиция. Падна като че ли гумата на един от двамата. Атакува сега Христо Гогов. Проблеми за Станимир Петров.
тежки удари и касира. Изпадна в глуха защита. Продължава да работи Христо Гогов. Паднала е гумата на някой от двамата. Мисля, че това е на Станимир Петров. Продължава да атакува Христо Гогов. Нанася удари. Те обаче не го падат плътно в целта. Нищо добро не чака Станимир Петров от тази ситуация. Христо Гогов доминира. Въпрос на време да нанесе някой по-точен удар. Успя за мъничко Станимир Петров да си изплъзне. Малко не му стигна. Не спира да работи Христо Гогов. Не са толкова тежки ударите на Гогов, но въпреки всичко доминира. Опит сега на Станимир Петров да се изплъзне и страхотна контра на Станимир Петров. Успя да обърне ситуацията. Колко и време остава до края на този рунд. Имаше шанс Христо Гогов, но неговите удари не бяха достатъчно точни и силни, за да нанесе сериозно Станимир Петров. Издебна много внимателно своя момент боец от Стара Загора. И сега той има шанс да покаже какво умее в играта на земя. Работи с ляво круше в тялото Станимир Петров. Много сериозно натиска Петров. Христо Гогов се опитва да се изплъзне. Станимир Петров почти нищо не прави от тази ситуация. Натиска здраво Станимир Петров, но пък Христо Гогов в нито един момент не остава пасивен. Пробва се да избяга от тази лоша ситуация за него. Ето виждате как отлично прилепния Христо Гогов тотално ограничил опитите за атаки на Станимир Петров. Въпрос на време е двамата да бъдат изправени. Нищо чудно и рунда да свърши, защото все пак двамата от доста време играят. Работи Станимир Петров. Има своя шанс да направи нещо. Не лошо ляво круше. Обърна Христо Гогов. Още една контра. И сега има шанс Гогов да работи. Станимир Петров се възползва от шанса, когато Христо Гогов тръгна с двете ръце да атакува. Точни удари на Христо Гогов. Много рисковано опитва Станимир Петров да се изплъзне. Точен десен главата получи Станимир Петров. Още удари. Част от тях попадат в главата на Станимир Петров. Добра работа на Христо Гогов. Не са обаче достатъчно тежки удари. Сега шанс за Станимир Петров да избяга. Крайна рунда. Доминация на Христо Гогов. Господин Карастоянов, вие като съдия, какво ще кажете по въпроса? Пълно доминиране на състезателя от синия ъгъл. Добър баланс. Показа добро хвърляне, добро събаряне. Добре премина в сайд контрол. Контролираше целият първи рунд. Давам го изцяло за него. Очакванията ви за втората част? За втората част, ако продължава така състезателя от синия ъгъл да поддържа същото темпо, надявам се, че ще би. Нека да видим какво ще стане. Малко става преди да изтече почивката. Отлична работа на земя показа Христо Гогов. Успява в трудна ситуация да контрира. Същото стори и Станимир Петров, но като че ли боец от Стара Загора нямаше чак толкова много идеи какво да направи в позиция маунт. Може би е бил прекалено изтощен от дългото време защита, което прекара под Христо Гогов. Доволен е явно Христо Христов от своя съотборник. Дава му окружителни думи. Изтече почивката. Начало на втори рунд. Станимир Петров с по-късите шорти. Христо Гогов тръгва с ляв прав за по-дългите. Страхотно коляно в главата на Христо Гогов. Опитва ново хвърляне Христо Гогов. Веднага пренесе играта на земя. Там, където показва, че е по-силен в първия рунд. Станимир Петров ще трябва отново да се защитава. Не е никак лесно на Станимир Петров. Христо Гогов пробва да натиска и може би е заложил някакъв капан, защото отпусна лекичко Станимир Петров. Даде му възможност да пробва вариант за измъкване. Сега отново добра позиция за Христо Гогов, но пък бързичко се плъзна Станимир Петров. След почивката доста повече сили има в Старозагореца. Ядосва се Христо Христов, неговият съотборник Христо Гогов не изпълнява указанията. Сега има шанс, разбира се. Христо Гогов, отлична позиция за него. Трудно ще му бъде на Станимир Петров да се защити от тук нататък. Отново натисна. Перфектна позиция за Христо Гогов. Какво ще направи сега? Продължава да налага десни кошета в главата. Няма обаче чак толкова много сила в ударите на Христо Гогов. До момента не е наранил кой знае колко сериозно Станимир Петров. Доминацията си е доминация. Разбира се, всяка изминала секунда е в полза на Христо Гогов.
при тази ситуация, а той не спира да работи. Точно дясно куршие в главата на Станимир Петров. Боецът от Стара Загора се опитва да отвърне. Много сериозно натиска Христо Гогов. Поема си глътка две въздух и сега сигурно ще поднови атаките си. Опит за десен прав. Станимир Петров получава указания да разнообрази защитата си. Ще опита ли да го направи това нещо? Станимир Петров получава нови удари. Христо Гогов работи непрекъснато с лявата и дясната ръка. Добре държи Христо Гогов. Трябва да контрира. Опита се да хване кръка Станимир Петров. Кръка на Христо Гогов. Сега има шанс за душене. Христо Гогов ще го направи ли? Rear Naked. Ще успее ли да заключи душенето? Прави го Христо Гогов. Ще издържи ли Станимир Петров? Много ще му бъде трудно. Стига Христо Гогов да е заключил добре душенето. Предаде се Станимир Петров. Добра работа. Изпусна гърба си Станимир Петров и беше наказан. Христо Гогов бързо се преля, получи ценни указания на секундата и се възползва. Отлично душене Rear Naked. Победа за Христо Гогов в неговия ММА дебют. Боец от Кърджали, който тренира в София при Любомир Геджев. Успя да се противопостави на земя Станимир Петров и загуби тази среща. Четвърто поражение за него срещу 3 победи в ММА мачовете му. Победа с задушаване състезателят синият ъгъл Христо Гогов. Ще поканя на ринга да се качи световният шампион по бойно самбо Благой Иванов, който ще връчи наградата на победителя. Подписа договор с изключително популярния босов менеджер Ивайло Гоцев. Ще има шанса да тренира и да се състезава в щатите в най-добрите зали при Ранди Котур в Лас Вегас и при Тито Ортис в Биг Бер, Калифорния. Благой Иванов, както и да тренира с най-добрите боксови треньори, осигурени от Ивайло Гоцев.